Добре дошли, благодаря ви, че се отзовахте на поканата да присъствате днес на една, може би малко закъснява церемония за награждаването на футболист номер 1 на 25-ти кръг, ама всички знаете каква е програмата на футболното ми първенство, че през два дена се играят мачове, така че наистина искам да благодаря и на ръководството на футболен клуб Берое, Стара Загора, на треньора Хубчев, както и на пресаташето Емил Димов за това, че днес пред вас е футболист номер 1 на 25-ти кръг Георги Андонов. И тъй като кръга не се игра много отдавна, но пък от тогава минаха доста двата и кръга, искам да припомня какво се случи тогава. С 25-ти кръг Берое стартира една поредица от три поредни мача без загуба, която му пожелаваме, разбира се, да продължи. И тогава отбора игра срещу Любимец. Победа с 5-0, разгромна победа. Три от головете, втори, трети и пети, вкара Георги Андонов, който беше избран не само заради това като футболист на кръга, а по принцип и за изцяло така цялостните си добри прояви, които той има за футболния клуб. Но нека да ви съобщи резултатите от треньорската анкета. Знаете, че в анкетата за футболист на кръга гласуват футболните треньори. От общо 24 гласували за футболист номер 1 на 25-ти кръг, 11 или малко по-малко от половината са дали гласа си за Георги Андонов. На второ място е Себастиан Ернандес от Лудогорец с 6 гласа. Уилмар Джордан или Вилмар Джордан, не знам точно как му е името, от Литек с 3 гласа. На четвърто място е Неманя Милиславлевич от ЦСКА с 2 гласа. Също толкова 2 гласа има и Симеон Славчев от Литек. Убедително футболист номер 1 на 25-ти кръг е Георги Андонов Берое и сега ще помоля Ева да му връчи статуетката, традиционната статуетка за играчно тези на 25-ти кръг. Благодаря и след традиционната статуетка следват и традиционните изявления на играч номер 1 на 25-ти кръг. Георги Андонов, Берое, заповядайте. Първо искам да благодаря за признанието ни и да изкажа своите благодарности за всички, които са гласували за мен и за всички мои колеги. Добре, т.е. приемаш наградата като така колективно признание за отбора. Еми, практикуваме колективен спорт и няма как да е по друг начин. Без тяхна помощ нямаше как да се случат головите и победата. Добре, каква е мотивацията и настройката за предстоящия матч с Локомотив София, който е непосредствено зад отбора на Берое и така напоследък и двата отбора се отличават с доста силни игри срещу съперниците си. Ами настройката каква е? Настройката ни е за победа, така целият отбор сме амбицирани да дойдем тук в София и да се поздравим с победа. Локомотив е доста неприятен противник за нас последните мачове. Така че се надяваме да го промени това нещо. Някаква конкретна задача, вярно, че вие играете по новата формула във втората седмица на първенството, а като изисквания от ръководството имате ли конкретни поставени, тъй като класирането всъщност в тази втора седмица важи до толкова, доколкото отборите се стремят естествено да побеждават, но да не попаднат в групата на изпадащите в Б група. Изискванията на ръководството някакви и на треньора специално на
Значи, ако кажа, че няма разочарование от това, че сме във втората седмица, трябва да изложа. Всички, нали, в клуба искаха да се борим за нещо призово в това първенство, да сме в горната част, нали, в горната седмица. Не успяхме, явно нещо не ни е достигнало. Колкото до изисквания, да се раздаваме всеки матч, да играем всеки матч за победа. Колкото се може повече победи да изгубиме. Това е, други изисквания няма. Да, аз също съжалявам, че Берое не е в първата седмица, защото Берое е отбор, който може да поднесе, не бих казал изненади, но той поднася винаги сюрпризи на съперниците, които мислят, че така победата им е в кърпа вързана, и особено когато Берое е домакина, напоследък отбора доказва и, че като гост също е готов да отнесе неприятни сюрпризи на всеки, който го подцени. В този смисъл, така, настройката и сред тебе и сред твоите колеги, въпреки че не сте в първата седмица, имате ли достатъчно мотивация да излизате всеки матч за победа? Имам предвид и като финансови стимули, като изобщо финансовата обстановка в отбора и като морал. Да. Стимул за къс стимул, мога да говорим. И Дон Седмит също се играе в футбол. Не малко отбори от първата седмица загубиха от такива от втората седмица, така че така или иначе трябва да се изиграят тия мачове до края. Жалкото е, че просто сме в тази седмица, която няма за какво да се борим. Не удовлетворява. Да, и не удовлетворява изобщо. А смяташ ли, че отбора все пак има шанс да така значително да се придвижи по-напред и да заеме седмото място? Еми, следващото първенство ще видим сега. Как да го... Само мое да гадаем. Добре, колеги, заповядайте за въпроси. Да, заповядайте. Смяташ ли, че сега е по-лесно за вас, след като играете срещу по-слаби отбори? Няма да играете с фаворитите до края? Ми, да ти кажа честно, не мисля. Долу мачовете мисля, че са по-тежки и по-трудни. Все пак отборите се борят за остане в групата. Кой ще ли е най-неприятен съперник? Не мога точно да се конкретизирам. Всички мачове, ако подходиш несериозно, могат да изиграят. Всеки един противник могат да изиграят във шега. Добре, аз по принцип да допълня колегата, в смисъл и от всички отбори, които в момента играят в тази група, така, според вас, кой е най-неудобният съперник за Берое? Без значение къде играете в момента. Ами, аз още на предния въпрос го казах, че Локомотив са точно от тези отбори. Локомотив София. Доста неприятен отбор за нас. Друг отбор. Отгоре с някакво и коментираме. Те са шампион. За мен две класи над всички останали. Те го показаха и в Европа. Да, поеде. Георги, ти вече си доста години в група. Смяташ ли, че това е най-уместният формат ти имаш доста повече? Видял си различни формати. Все пак Берое най-вероятно да завърши доста повече точки от, да кажем, седмия от първата седмица. Лично за мен не е най-удачен, но така са прецени БФС, трябва да се образяваме с тях. А може ли да е защо смяташ? И защо? Първо е разделена две седмици, винаги един почива. От две седмици. Има един отбор, който почива. Аз нямам идея защо е направен така тази година. Купирам някой друг първенство, нямам идея. До година ще е по-различно, защото по тогава колко 12 отбора поставяха и... Така че... Добре. Това е за сега. Други въпроси, да? България ми. Как да излезте срещу отбори, които реално ще изпаднат от тази? Ами, ние сме професионалисти, мотивация трябва да има за
всеки един матч, независимо дали контрола или с също отбор, който се бори за остане в групата. Трябва мотивация да е еднаква за всеки матч, според мен. А тежи ли ви, че сте реално по-малко наблюдаване, включително от зрители, защото се дават мачовете от първата седмица? Тежи ли това, че сме във втората седмица, аз това ви казах. Не само на футболисти, на треньори, на фенове, на ръководство. Това е реалността за сега. Да, тъй като Беро е отбор, който е боец и е печелил доста битки, битката с Тракия, битката срещу грандовете, така наречени, ЦСКА Левски, готов е да изненада всеки, така че е обяснимо съжалението на Георги Андонов е предполагаме на неговите съотборници за това, че не се изправят срещу по-силните съперници, ама тук това е въпрос и на късмет, както във всяка игра, така е трудно. Може би малко късмет им е липсваше тази година, да до година да го имат и да са сред първите и да ни радват с така добри игри в мачове срещу най-силните отбори, сред които се разбира се и те. Добре, други въпроси. Да, Пламене. Какви са личните амбиции на Георги Андонов, личен план, имам предвид нещо в чужбина и така нататък бъдещето? Бъдещето до лято съм футболист на Берое. След това ще видим, което Саби покажи. Всъщност лятото изтича договора, така ли? Ами да. Общо взето. Но още за подновяване е рано да се говори. Е, има време, има 2 месеца. Някакви предварителни разговори, водени с какво? Не, на този етап не. Какво ще въпроси, ако се остана и да се погледам? Колко хет-трика са направил в кариерата си? Това ми е втори. Втори, какво запомнеш се? Като че ли първия? Добре. Други въпроси? Заповядайте, ако има още. Има ли предимство Беро пред Локомотив? Тъй като те играят на два фронта и за предполагам, че са доста добре подготвени отборите в А група. Могат да играят на два фронта, както ние го показахме от година, така че така мисля, че и те няма да има проблем да играят с гъстен цикъл. Не вярвам това да е някаква речка. Да. А лошия терен притеснява? Ами да, подготвени сме за това нещо. Ясно е, че утре ще е повече на битка. Няма да има кой знае какви футболни достоинства на терена. Има и такива мачове, трябва да се изиграе. Дай Боже да победим. Очакваш ли по някакъв различен начин да се развие мача, с оглед това, че Берой по доста сходен начин загуби предишните два мача с Колин Гол? Идентични ще са според мен мачовете. Въпрос е колко по-бързо да влезем в мача и да се пригодим към лошия терен. И ще има, че ти горе още се обличат. Какво даваш факта, че Беро е им положителен баланс срещу повечето отбори от горната си в първата си месец игра, докато три от загубите са срещу Белко, Комити, София и Антерин, Коса, Белче? Нямам идея. Може би и лошите терени. Това е основната причина за тези проблеми, нали, грандовете да губят точки с по-слабите отбори, особено навън. Лоши терени и целите се изравняват. Тоест с фактора подценяване го няма? Не, при нас специално го няма. Добре, ако това беше последния въпрос, още веднъж да благодарим на Георги Андонов. И аз благодаря. Да му пожелаем успех на него и на съотборниците му в предстоящата битка, много трудна, както той каза няколко пъти срещу Локомотив, и до нови срещи. Благодаря.